годините от създаването на болницата са период начален, в който с нашите знания ние дойдохме от университетите, защото всички бяхме университетски преподаватели, дойдохме и направихме тая нова структура. Това е първия период, да пренесеме нашите знания на нов терен. Втория период е да разбереме, че частната болница има по-различни изисквания от това, което имаме в държавната болница. И да може тая болница да я наложиме на пазара, хората да я припознаят като тяхна и да идват да се лекуват при нас. Третия период вече е периода, в който ние разбрахме, че болницата е много успешна, тя стана много тясна. Най-напред я разширихме с един етаж, сложихме още 30 легла. След една година отново отесня и тогава решихме да създадем вече нова голяма структура, в която да може да оказваме комплексна помощ на пациентите. Точно преди 33 години, през 1993-та, създадохме този медицински център и той беше естествено развитие на всичко, което се случваше в нашето общество след промените. 10-11 години по-късно динамиката ни потикна да тръгнем по още по-труден път и то е да създадем болница, която да изпълнява определени цели, да има определен смисъл и този смисъл да е свързан с работа в най-съвременни условия, с най-съвременна апаратура и с най-добър екип. Екипа е най-важен. Най-важен от всичко. Най-важно е екипа. Уникални колеги, уникални медицински служители. Човек взима умни хора да работят за него, за да ги слуша той тях, а не те мене. Аз се слушвах в това, което искат колегите и по този начин тук дойдоха да работят изключително качествени, много добри лекари, един от най-добрите в нашата страна. И създадахме клиники, които са наистина еталон за клиники в цялата страна. Професионалните радости са, че около мен израсна един екип от млади хора, които станаха специалисти, които продължават моето дело. Какво по-хубаво от това да оставиш след себе си един работещ екип? Това е за мен най-голямата радост в всичко това, което сме направили. За съжаление, една от дейностите, които най-бързо се развиваха, беше онкологията. А онкологията има специфични изисквания. Това са пациенти, които са VIP пациенти за нас, защото всеки от нас може да стане един от вас, всеки момент може да стане онкопациент. И когато хората идват в такива структури, те трябва да се чувстват обгрижени, да се чувстват добре. И тъй като мястото в оная болница отесня, сега тук пред тая болница на празното място ще изградиме нов корпус, който ще бъде само за онкология, хематология, с линейни ускорители, с брахитерапия, с всички най-модерни изисквания, които някои от тях все още ги няма в нашата страна, но ще го направим тук, за да може да ликвидираме това пътуване на нашите пациенти, на българите до Турция. Предизвикателствата винаги са свързани с това, че от нас се очаква много и всяка вечер всеки един от нас, и аз в личен план, прибирайки се питам, успях ли и направих ли всичко това, което можех. В някои моменти, когато останем насаме със съвестта си, отговорът е не успях. Тогава въпросът е какво следва. Следва в по-младите години отчаяние и готовност да се откажеш и казваш приключвам, повече няма да продължа. В по-зрелите години това е трупане на опит и учене, защото всички хора сме смъртни. И това да се иска от нас да даваме здраве в 100% и да има безсмъртие не е възможно.
дори при съвременната медицина, в която живеем и работим. Ние лекарите живееме с работата. Има още нещо много важно. Хирурзите. Хирурзите пък живееме, за съжаление, с неуспехите. Ние не живееме с успешните операции. Аз успешни операции не помня. Обаче, когато имам неуспешна операция, нея, повярвайте, не се забравя. И това е нещо, което на всички нас ни тежи много. Болницата ни дава щастието да лекуваме пациенти. Ние не сме различни. Ние сме на първо место хора с емоция, на второ место лекари, а на трето место, както и в моята специалност, грижа за двама пациенти, не само за един. Болницата ни взима свободното време, взима ни младостта, аз моята младост, всичко, което имам, съм отдал на, вие виждате, на болните хора и на болницата. То не на болницата, а на болните хора, защото ние болница сме я направили заради хората, които страдат и които имат нужда от нас, нали така? 20 години е един миг във вечността. Но 20 години е огромен път, усилия, мисъл, наука, учене, старание, много пропуски в личен план, много радости в общ план. Един миг са 20 години. Дай Боже да имам още много пред нас.